истинският гъдел, който получавам, всъщност е от осъзнаването на факта, че в съвремието ни, вероятно и в други времена, но в нашето със сигурност, над 99% от хората не биха си мръднали пръста, ако това не генерира някаква финансова печалба за тях, доход. А тая дейност, в случая за мен, точно обратното, аз инвестирам време, идеи и финанси, за да си реализирам всичките тези работи. Всъщност, това ми дава едно усещане за, може би, за различност. Разбира се, в началото не съм го мислил по този начин, но на 25 години, откакто се занимавам с това, започнах да го виждам така. И започнах да ценя тая независимост, въпреки условията и наложените стандарти. Колко е ценно всъщност човек да бъде поне малко свободен.